Да, добър вечер и от мен от мързовит и леден Разград. Може би най-щастливия човек в днешния ден. Играчът на матча Яко Петровски, който се завърна след контузия и стане играч на матча. Куба, first congrats for the win. Поздравления за победата, за гола, който вкара. Talk about first, да поговорим about you, първо за теб. Как се чувстваш след тази контузия? Как се усети на терена днес от първата минута сред титулярите? Благодаря много за думите. Ами за мен, нека да кажа, че след тази контузия бе страхотно да съм обратно на терена от първата минута. Присъединих се към отбора на игрището и в мача с Лацио. Правя малки стъпки, но уверени. Това е най-важното, всичко да се случва постепенно. Чувствам се страхотно и съм много щастлив, че днес спечелихме тези три точки. За мача, какво е твоето мнение? Сякаш труден двубой за Лудогорец. Определено не бе лесна среща. На всеки три дни играем мачове, пътуваме, но в края мисля, че създадохме достатъчно положение, особено след почивката. Можехме да убием интригата в мача малко по-рано, но ако трябва да обобщя, не бе лесен двубой. Славия са добър, агресивен тим, но най-важното е, че спечелихме. Предстоят двубой с Арда и с Ботев. Какво очакваш от тези мачове? Още трудни препятствия. Аз мисля, че до края на календарната година нямаме лесни мачове, това е истината. Днес също не бе лесно. Излизаме всеки двубой за три точки, за победа. Ще питам Игор Йовичевич, но преди това теб. Колко трудно е да промените фокуса след такъв двубой в Европа сега към това, което ви предстои в FBET Лига? Трудно е, със сигурност, но ние имаме добър състав, достатъчно широк. Треньора взима решения, прави ротации. Не е лесно, няма да бъде лесно да превключим от европейски матч към FBET Лига, но най-важното за нас е каквото и да се случва да побеждаваме и ние го правим.